Радостина Костадинова стартира с 8-ми стартен номер, 9-ти ще бъде Елена Попова-Адлер, 10-ти Марина Славчева Дажгала. А на мен не е лесно. Първо за Радостина и Кобила Ливана 0. Второ 0. 0 грешки. Има там наказателни точки. Трето 0. Четвърто 0. Пето 0. Шесто А0Б 4 грешки. Седмо 0. Осмо 0. Браво, как скачат кончета. Пред девето препятствие имаме неподчинение. Наказва се до момента с 4 грешки. Преодолява го, остава с тези 4 грешки. 10-то 0, 4, прощавайте. 11-то последно 0. 93,7 и 12 грешки от препятствие за Радостина Костадинова с Кобила Ливана. Очакваме представянето на 9-ти стартен номер Елена Попова.